И добър ден от нас! Днес започваме почистване на кладенец в село Ореховица. Много стар кладенец. Пуснахме да източим водата и започваме почистване. Който желае такава дейност, нека се обади на посочения телефон. После ще снимам и крайния резултат. Ето процеса на работа, защото един колега ли е, не знам, беше писал: не снимате процеса на работа. Ето процеса на работа, специално за него. Кладенецът в село Ореховица вече е почистен. Много вода отвори тук, много жили. Отгоре от баира много вода слиза насам. Ето сега ще ви покажа. Ето какво извадихме. Долу на дъното пясък. Вижте за какво става на въпрос. Още малко и ще избистри водата. Тук стана вижте до къде е стигнала водата, вече отива надолу. Това е резултата. Който има кладенец за почистване, работим почти навсякъде. Плевен, Ловеч, Троян, до Русе, после в другата страна към Видин, до Видин. Който желае, нека се обади. Нека спокоен ден на всички.